Аз чух обърнаха. Сядай, скачай! Давай, завари го! Не мириш добре. Въшка, завържи го някъде другаде сега, да му изкара предницата, завържи го някъде другаде. Много е голям наклона тука. Абе, нещо става там, бе. Дай назад, дай липетката отпусни. Да те вържай там. Няма, то паднало, трябва по-назад. Излиза. Бера. Пази. Бягай.